Здравейте, приятели! Днес ще си говорим за това как нарцисистите се държат с нас в началото на връзките и защо е толкова трудно да разпознаем, че ни манипулират. Така, думата нарцисизъм се свързва с едни такива негативни усещания, нали? Тя е една дума, която все пак означава психично заболяване. Няма как ние да свързваме взаимоотношенията с нарцисист с нещо позитивно. Обаче, какво се оказва? Когато сме във връзка с нарцисист, в началото те искат да ни направят зависими от тях, нали така? Затова те трябва да инвестират постоянно в нас, съвсем целенасочено, за да може когато спрат кранчето, ние да сме готови да си загърбим достоинството, само и само да получим това отношение обратно. Сега, този период, началните етапи на връзка с нарцисист, си приличат на тази фаза меден месец, през която минават повечето връзки. Но разликата е, че когато сме в меден месец, тези неща, които правим за половинката ни, е просто защото се радваме, че най-накрая сме я спечелили, искаме да прекарваме постоянно време с нея, защото я обичаме и така нататък. И нямаме някакви скрити цели и задни мисли за това поведение. И тя съвсем естествено тази фаза лека по лека отихва. Докато при нарцисиста всичко е изчислено, това е една инвестиция, за да може вашата психика да е готова да се вика да се жертва за този човек в последствие. Така. Какво правят нарцисистите в началото на връзката? Така, те почти незабавно започват да ви говорят за бъдещето. Нали? Може да ходите от един месец, те вече ви говорят за деца, за семейната ви кола, за къщата, която ще купите. Чакайте, че тук някаква алергия се обажда. За кучето ви, така нататък. Нали? Това са само имагинерни неща. Това има цел да ви накара да чувствате една измамна сигурност около този човек, една надежда за по-добро утре. И също така подсъзнателно ви кара да си мислите, че щом този човек говори толкова много за бъдещето, би трябвало да фигурира в него, което ви кара да инвестирате повече в настоящия момент. Така, след това, нарцисите ни казват това, което искаме да чуем и ни отразяват като огледало. Така, например, ако аз обичам пица с ананас и той ще обича пица с ананас. Аз обичам футбол, той обича футбол. Аз мразя BMW-та, той мрази BMW-та. Аз обичам рок, той обича рок. Всичко ще бъде едно към едно. Целта тук също е скрита. Те не просто искат да ни се харесат. Не. Когато те ни отразяват огледално, всъщност ние започваме да обичаме своя образ, отразен в тях, което автоматично сваля гарда ни и по-лесно ще си разкрием и слабите места и по-лесно ще може да ни манипулират, защото ще имаме чувството, че с този човек сме сродни души, че се познаваме от супер много време и така нататък. Следващото нещо, което нарцисистите много обичат да правят, е да го играят спасители. Доста често те се появяват в живота ни, когато имаме някакъв проблем. Примерно може да имаме ниско самочувствие, да имаме проблем със здравето, проблем с някакъв роднина, финансови... Нали, те го усещат това нещо. Това е магнита за нарцисисти. Те тогава какво правят? Те ни изприказват една лавина от празни приказки, как всичко ще е наред, как те ще оправят света, нали, така нататък и ще ни помогнат, което в този момент за нас е всичко, от което имаме нужда, просто да знаем, че някой ден това ще свърши. И ние се хващаме за тези празни приказки, като удавник за сламка, което ни кара подсъзнателно да си мислим, че едва ли не този човек ни е помогнал. Просто с приказване. И ние започваме да се чувстваме сякаш му дължим нещо в замяна, което е, нали, висшата цел на упражнението. Също така, нарциста ни става като едно убежище, в което винаги може да се преберем, ако имаме проблем. Проблемът тук вече е, че това убежище не се решават проблеми. Нали? Когато ние имаме някакви затруднения в живота си, просто даваме храна на нарциста. Той не ни помага да си ги разрешим. Така че, следващото нещо, което нарцисистите често правят, са постоянни комплименти и постоянна комуникация. Сега, нарцисите много добре надушват слабите ни места. Така че те знаят как да ни направят най-запомнящите се комплименти. То няма да е някакъв комплимент, просто, например, имаш много интересна коса или обличаш се хубаво. Аз това си го знам. Те ще ми кажат нещо, което ама право в целта ще попадне. Разбирате, такова, дето чак ще повярвам, че е така. Та,
целта тук също може да се запитате, добре бе, как те ще ме карат да се чувствам специален при положение, че те, нали, нарцисти трябва да са винаги номер едно и винаги трябва да са най-важният човек в стаята. Да, пак всичко опира до тях, не се притеснявайте. Ако вие сте специален, ако те успеят да убедят себе си и вас, че вие сте специален, то това автоматично означава, че и те са специални, за да са с вас, нали така? Аз ако, например, ходя с Киану Ривз, ето, той е специален. Ако аз ходя с Киану Ривз, значи ли, че съм специална? Сигурно. Така. Също така, те постоянно търсят начин да комуникират с нас. Това ние може нашите сладки, малки, наивни мозъци да си помислят, че означава, че им липсваме и че им пука за нас. Но не, изненада не. Те искат постоянно да ни напомнят за себе си, за да не ги забравим ние, защото все пак да не забравяме, че това е кошмара на нарцисиста. Да не бъде забравен и да не бъде игнориран. Следващото нещо, което често правят те, е постоянни жестове. Лавина от жестове. Ако е финансово стабилен нарцисиста, може да ни прави някакви много скъпи подаръци или да ни заведе на някакво много интересно място още в началото на връзката, което той, разбира се, ще покрие всички разходи. Или да ни носи някакви цветя на работата с повече или без постоянно. А ако не е чак толкова богат, може да ни пише някакви любовни бележки или писъмца всяка сутрин, някакви малки цветенца обаче всеки път, или да държи да покрива сметките без ние да имаме право да откажем или поне да подадем някой лев. Постоянно ще ни се правят някакви подаръци, които също не може да откажем и които уж ни се правят от това, че просто човека го е видял това нещо, купил ви го, е сетил се за вас и така нататък. Тук пак искам да кажа, има ситуации, в които това нещо се прави с най-искрени чувства във връзките, защото хората наистина се обичат. Тук говорим само за тази манипулативна тактика, която води до ефекта, който се получава при човека, който получава тези подаръци постоянно, а то е, че той се чувства сякаш дължи нещо постоянно на нарцисиста. Разбирате ли? Защото ако това нещо се прави от чисти чувства, няма да имаме някакси усещането, че дължим нещо. Така, следващото нещо, което те правят, е, че се движат много бързо. Нали, примерно, запознали сте се преди една седмица или преди две седмици, там, когато и да е, сте се запознали, те искат връзка веднага, след като им дадете връзка, те искат да се нанесете заедно или да си направите такива еднакви татуировки или да имате деца, да си вземете нещо скъпо заедно. Тоест, имате чувството, че всичко е малко прекалено, така, случват се прекалено бързо нещата, емоциите са много силни, вие нямате някакси, тъй като са толкова силни емоциите, сме малко прекалено ангажирани, за да се спрем и да си кажем, абе, какво се случва, нали? Смисъл това, редно ли е или не? Но, да, това също е леко токсично, да го имате в предвид. И следващото нещо, което те постоянно правят, е, че ви разпитват за проблемите в миналото ви. Ха-ха. Сега, колко трогателно. Най-накрая някой се интересува от нас, ще може да разкажем как папагалът ни, Роки, умря на 12 години и така. Нали, ние започваме да се радваме, че някой най-накрая проявява интерес от нас. Но не, не. Това упражнение пак има няколко скрити цели. Първата е, че така ще могат пак да играят спасителите на живота ни. Защото пак ще могат да ни карат да се чувстваме сякаш те, слушайки за този проблем, го решават. Второто нещо, което те постигат по този начин, е, че всеки път, когато говорим за проблемите си, ние ги преживяваме наново, което автоматично означава, че ни става ни лошо, нали? Става ни тъжно и така нататък, което е храна за тях. И последното нещо, което те постигат по този начин, което е всъщност май най-важното, че те научават слабите ни места, които после ще използват. Следващото нещо, което те много обичат да правят, е да казват много прибързани неща в началото на връзката. Като, например, обичам те, ти ме допълваш, ние сме сродни души, никой никога не ме е карал да се чувствам така, както ти. Това го е казвал на всеки преди вас, ще го казва на всеки след вас. Обаче, нали, ние се чувстваме супер специални, когато ги чуем тези думи. Живота ми е празен без теб. Какво съм правил без теб? Ако теб ти няма, аз ще умра. Въобще
Нали, чак ние да се запитаме такива, абе, ти от 2-3 седмици ме познаваш, за какво толкова ме обичаш, нали, какво знаеш за мен, какво си видял, обаче, нали, това са подробности. И всичко изглежда прекалено хубаво, за да е истина. Ако някога имате интуитивното усещане, че всичко е прекалено хубаво, за да е истина, може и да не е истина. Сега, може би се питате, защо нарцисистите правят това нещо? Защо инвестират толкова много от себе си в началото? Не са ли просто едни такива гаднярчета, нали, така нататък? Не! Всъщност, колкото повече ни дадат в началото, споменът за тези жестове, комплименти, подаръци, прекрасни думи и така нататък, може да ни държи във връзката. Много след като нарцисиса си е свалил маската. Защото, когато в началото на връзката този човек ни научи, имайте предвид, този етап продължава дълго, за да може ние... Нали, в началото на връзките всички имаме малко така съмнения към отсрещния човек. Тоест, ако нарцисиста достатъчно дълго го играе това нещо в началото, наистина ще може да ни убеди, че е човек с чисти намерения спрямо нас. И ще може да свалим тази фасада и тези притеснения, които обикновено имаме в началото на връзките си с хората. Така. След като го направят това нещо, след като ни научат, че ние сме най-обичаните хора на света, най-специалните хора на света, биха направили всичко за нас, те спират кранчето. И когато спрат кранчето, ние започваме да търсим проблема в себе си. Боже, къде сбърках, какво казах, дали не съм напълнял, примерно, че този човек да спре да се държи така с мен. Което ни кара да се чувстваме несигурни, което ни кара да даваме все повече и повече на нарциса, което пък е целта на цялото упражнение. Та, ако усетите, че някой прави тези неща с вас, знам, че в момента ви се струва нереалистично, че това може да е манипулация. Не казвам, че е задължително, но ако имате едно такова интуитивно усещане, че може би е, го слушайте, защото рано или късно този прекрасен период ще спре и ще видите, да не го казвам в ефир. И все пак, нека да не забравяме, че колкото по-високо паднем, толкова повече боли. Така че ако регистрирате такъв човек в живота си, било то приятел, гадже, роднина, къвто и да е, бягайте докато е време.